Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Carrefour Sales Simulator. Една от игрите, които са ви любими в последно време. А преди да започнем с нея, имам брутални новини. Скоро в играта се очаква нов брутален апдейт, който включва дрифт карта, където не само за удоволствие, а ще можем да правим и състезателен дрифт с точки. Нови механики по колите, като управление. Нов каршейдър, като това ще позволява да има ражда по колите. Чисто нов мап, включваш големи и малки градове, като в по-малките няма да има луксозни коли, а ще трябва да ходим до по-големите за тях. Освен това, може би най-специалното нещо е, че играта излиза и за телефон. Също така имам още една страхотна новина и тя е, че коледният мърч дроп вече е реалност, като ще бъдат добавени още 2 или 3 артикула до края на тази седмица. Така, това ще бъде преордър, което значи, че вие сега може да направите вашата поръчка и нейният процес за доставка ще започне след 1 декември. Но ако искате да си получите продуктите преди Коледа, тъй като покрай Коледа ще има адски големи забавяния, ще трябва да направите поръчката до 30 ноември. Тогава ще бъде изпълнена първата вълна от поръчки и ще може да си ги получите преди Коледа. Като, както виждате, имаме ключодържател, плакат, одеяло и пъзел. Като последните няколко продукта, пак ви казвам, ще бъдат пуснати до края на седмицата. Искам ядки много да благодаря на артиста Цабин, който е брутален художник, като реално той е дизайнерът на моят мърч. Освен това, за абсолютно всеки, който си вземе от плакатите, ще получи един сериен код. Ще получите някои неща на имейла, които ще ви дадат достъп до определени други неща. Така че може да се приготвите за една интересна колекция, която след като бъде събрана, ще има интересни неща за вас. А сега да започваме с играта. А ние сега да продължаваме с нашето развитие. Единственото, което ме притеснява, е, че има шанс нашият прогрес да бъде рестартиран. Което ще бъде логично, тъй като абсолютно всичко ще бъде сменено. Но, предстои да видим. Тази кола има нужда от пребоядисване и ремонт, така че нека я откараме до сервиза. И на сутринта майсторите ще поработят по нея. А сега да поспим. Често казано, много се радвам, че подготвя такъв апдейт, защото дълго време изобщо не беше работено по играта. Което значи, че създателите са видяли, че хората имат интерес и са се погрижили за тях. Оле! Сметките дойдоха. Да не забравяме, че имаме да връщаме. Оле-ле, майко! Доста стабилна такса платихме. Днес ще гледам да направим 1 милион. Пък дали това ще се случи, не знам. Какво стана, бе? Майсторът започна работа по втора кола, докато работи върху моята, майко мила. Това пич сада не е повредил. Добре. Изкарам я къла. Ей, тък му започнах и пак някакви глупости се случват. Пич, пребояди се. А, така. Днес няма нито маркет, нито нищо, така че на спокойствие ще си продадем всички автомобили, които притежаваме. Така, колата е почистена. Време е за някоя друга снимчица. То тук, нали, от оградата много се вижда. Абе, колкото толкова. Йотая Аварон. Купена за 29 000. Което значи, че ще я пуснем за 70. И се вземаме с останалите коли. Тук по тази нямаме никаква работа. Затова направо я вкарваме и за продаване. Ама аз трябва да отворя, за да идват клиенти. Веднага дойде един. Здравейте, мадам. Вие колко бихте дали за тази невероятна кола? Ха? Чао. Втори клиент. Да видим. Тази изглежда по-богата. 39 000, това е нещо друго. Тук за 42 500 съм сигурен, че ще се навия, но нека и предложим 43. Ето, аз ви казах. И на толкова се нави идеално. Нека снимаме и пуснем за продажба и доджа. Ето така, на него само две снимки. Тук за 45 000 ще го пуснем. И отиваме да се вземем с последният автомобил, с който разполагаме. Има ли нужда от пребоядисване? Ох, има, за жалост. Този баварец замина! Предсака се нещо! Ех! БМВ такова! Ще отидем до автомивката да го избием, за да не губим време. Добър ден, добър ден.
една бърза баня, ако може. Иначе как мърка само. Сега да не го потушим само, докато се прибираме. Така... Здравейте, господине. 30 000. Да кажем 35. Добре е де, добре е, и на 32 ще се навия, тъй като... е с 10 000 отгоре. Айде, взимай, взимай. Разбира се. И другите двама си тръгнаха тъжни. Да снимаме и BMW-то. Надявам се да добавят нови камери. Така че... да не снима само едно квадратче. Черният кошмар. BMW... Охо... Тук ще можем да вземем доста пари. Пускаме за 80 000. Айде. Трябва да вдигнем и този скил за нашия работник, за да може той да ни мие колите. Маля, ето го и първият, то почти се стъмни. Мале, мале... А! Как ходиш ти, бе? Моля! Оооо! Тази дава... доста отгоре. Тук ще можем да качим до 64 000, мисля. Бомба! Лягам си много, много доволен. Де си има Car Marketplace. Аз обаче преди това се чудя дали... да не си подобря офиса. 500 000 струва разширяването. Оу. Знаете ли какво? Тези тук отпред ще ги разкарам. Нека сложим насам. И тази тук ето така. Оле на майко. Оц. Добре, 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 добре. Чудно. Даже имам още идеи, но нека първо отидем до маркетплейса. И ще видите какво ще направя. Леле, сега ще стане страшно. Тайте ми, скъпите коли. Веднага. Да носи 300, да носи 300 хиляди. 420. Пу! Тук имаме 159 хиляди. За това тунинговано чудовище. Добре, ще се пазарим. Едно 11 хиляди мога да му сваля преспокойно, което значи 148. Но аз ще кажа 145 000. Оооо, да! О, да! Погледнете само какво си купих току-що. Има малко щети и малко нужда от боя. Караме те директно в... сервиза. И имаме още една такава кола. Дали е същата? Да. 146. Ау. Този доста по-ниско я продава. Еми нека пробваме за 130... и 5000 може би? Добре. Изхарчихме си парите. Време е да се връщаме вкъщи. А с парите, които са останали... Така. Блъскаме тези неща. Опаля. Всъщност аз по-скоро трябваше да ги преместя, но... това е... това беше малка грешка. Опаля. Ето така... тези диванчета тук. Тези ъгловите ги разкарвам за момента. Всъщност махам и тези огради. Почваме да редим нови прозорци. Оп. Ето така. Слагаме покрив. Дали през такава врата ще влезе кола? Нямам представа. Ми, сега ще разберем. И махаме това. Чудно.
Оу! А, добре. Би трябвало да влизат колите от тук. Време беше все пак. Най-вероятно утре чак ще ги продадем тези бебчета, тъй като имаме работа по тях. Ай, какъв звук! Ама тази едната е доста по-тунингована от другата. Добре, да пребоядисаме. Така. И да видим дали ще успеем да я вкараме вътре. Отваряме тази порта. О, да, ще влезе. А така. Няма да държим такива топ коли отвън. Затваряме. Ще го направим доста по-красиво магазина, но трябва малко повече време. Тази, доколкото виждам, има доста по-големи джанти. Гумите и дори минават през калниците. Доста интересно. Това най-вероятно ще бъде фиксът в следващия апдейт, за който ви говорех. Пребоядисваме. И да я вкараме и нея в нашия магазин. Добре, перфектно се събира. Идеално, красота, а аз направо излязох през прозореца, доста интересно. Да направим по една снимчица. Това е на по-ефтината. Фиат Абарат. Красавец, красавец. Тук ще го пуснем за 190 000 и ще видим какво ще излезе. Абе, всъщност това е по-ефтиният, моля. Защо по-ефтиният изглежда по-добре? А, не знам. То само джантите му всъщност са по-добри пък. Аз за какво изобщо правих нови снимки, като то реално малко ми бъгна мозъка. Другият е на по-малко километри. Живи и здрави. Този ще го пуснем за 200. Давайте да преспим и да изкарваме кеш. Най-вероятно сутринта ще има аукцион. Мале, минус 280 000. Направо ми е лошо. Да, само че в 11 сутринта... Брато, бързо, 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 бързо. А сега дали като са били вътре, чистотата на колите ще се е запазила? Не. Пак са се изцапали, бе. Имам клиент за една от двете коли. За тази тук по-скъпата, която съм я купил за 145. Тази е навита за 200. Не, ще изменим цената. Повече. 300. Мале, тук ще направим някаква ненормална печалба. Идва още един купувач за нея. И той би дал 202 хиляди. Е, добре. 55 хиляди печалба. Плюс ние ще му качим с 14 хиляди. Горе-долу. До 215 и той би трябвало да се навие. Мани, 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 мани. Сега, ако дойдат и за 30 секунди да купят и тази... Добре, идва клиент, бързо! Бързо! Двама даже, побързайте! Колко бавно ходят, само... 159 000 от тази, оу... 194! 210 е твоя приятел! Само сега! Гаскам аукциона! Гаскам аукциона! Изчакайте ме! Забавете! Нося три куфара с пари, пичове! Те още се карат за първата кола. Боц! Кем е баварец? Не, не. Ще изчакаме за нещо над 100 000 или 200. Ако има. Кво си ти? 47 000. Тази е доста нова. Взимайте, взимайте. Ще чакам последното. Аз си тръгвам. Не! Колко тежко ме прецакаха само. Последната беше буклук. Да отскочим до квартала, не съм бил там от доста дълго време. Може някой да си е купил скъпа кола. Това тук изглежда горе-долу. А! Ние допреди малко бяхме на търга за такава. И тя се продаде за 60 и нещо. А тук ни дават за 55. Което значи... Хипотетично за 50 000 мога да я купя. Даже 45 000 ще пробвам. Нереалистично и знам, че ще откаже. Да. 49 000 може би? Няма да се пазари. Добре, нещо по-скъпо. И с този
Прекрасен квартал. Аз вече с толкова много пари и тези евтини коли не ме задоволяват. Еми айде, ще инвестираме в тази там, какво да я правим. Няма да минадем без кола. А ние трябва да съберем поне 1,5 милиона, за да може да си разширим място в магазина. Час, почти имам 500 хиляди, но като ги изхарча после, как ще купувам коли? Айде, бабо! И над такъв! Давам ти парите. Пращаме те направо в сервиза. Евентуално, ако утре има маркетплейс и аз дим около 500 хиляди, ще бъде топ. Най-вероятно ще успее да вдигна ниво с тази кола, което е много добре. Имаш ли нужда от боя? Не, добре. Мале, колко е бързо това нещо! Време е за някоя снимчица. Супра! Как си, приятел? Добре ли ти е заплатата? Оплакваш ли се нещо? Гледам, корема е пълен, така че единствено ни обувки трябва да ти купя. Поне да не ходиш бос. Надявам се след апдейта да ни позволят да подобряваме и този пич, че ние ще направим някакъв магазин тук за милиони и ще продаваме топалки, а той бос си седи. Що не? А, точно в последният момент дойде един клиент. Пичът иска 82 хиляди. Добре! 87 ги даваш отраз, нали? 514 хиляди. Let's go! Ей, приятел, скоро ще сме милионери! Време е да лягаме. Майко мила, каква печалба само. И отново ще има аукцион. Еми, купуваме си билетче и чакаме. Някой от вас ми беше казал, че предварително мога да видя какви са колите, ако мина отзад. Но аз такова нещо не виждам. Така че просто ще изчакаме. Добре, най-после започваме. И да видим. Голф! Не, мерси. Втората кола е Ферари. Тук ще надаваме. Май. Тук що си купих Ферари. О май гад. Имаме Мерцедес купе, от който миналият път също направихме доста хубави пари. Ще играе и за него. Взимаме го. А! Не пипайте! И накрая е Бокуп. Добре, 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 добре. Аз съм много доволен. Купих си Ферари и Мерцедес. Тук можем да направим много, много, много сладки пари сега. Това Ферари може да достигне до 500 000. Аз го взех за 270 хиляди. Мисля, че на следващият аукцион или като цяло на маркетплейса вече няма да има нещо, което да не мога да си позволя. Остава ми 7 експириенс до вдигане на левела и всичко е топ. Което 7 експи ще вдигнем сега. Колата няма никакви щети. Ферарито. Това е много, много добре. И BMW-то няма никакви щети. Топ. Добре. Искам да го покарам. Нещо не тръгва толкова бързо, но я да видим колко ще вдигнем. Все пак за първи път карам Ферари. То е едно толкова дървено, че просто да не коментирам. Нямам търпение да пуснат апдейта на играта. В момента е все едно карам в Roblox. Даже може би после. Добре, това беше сладко накрая. Еми, да ги паркираме вътре. Чакайте сега, че не искаме да го удраскаме. И се ударих в нещо. Моля? Това не може да влезе ли, бе? А, влезе. What? Нали не съм му направил щети? Добре, не съм му направил щети. Да вкараме и Мерджана. Извъртим много тестички, обаче затваряме задължително тук. Сега, да ги почистим, за да вдигнем ниво и да видим на какви цени можем да ги продадем. Защото това ще бъде следващият скил, който ще отключим. И вече няма да се чудя колко ли струва тази кола. Оп, готови сме! Бум! Така, остана да видим и най-интересната част. Аз я купих за 274 000. Тя има 3 инсталирани неща по нея. След като и направим снимки, я качим в сайта, ще можем да видим на каква цена трябва да я продадем. Като тези снимки няма да ги изтрия, защото това все пак е и първото ми Ферари. Ето така. За спомен. Може да достигне до 571 000 долара, ако
колата е с максимален тунинг и абсолютно всичко. Нашата има малко, затова средно се продава между 400 и 470 хиляди. Аз ще я пусна за 505 хиляди, или по-скоро айде за 550. И смятам, че ще направим една изключително добра печалба. Lerari F430. Направо не мога да повярвам какво купих днес. Нека пуснем светлините на Мерцедеса, за да го снимаме запален. Тъй като иначе нищо не се вижда. Ето така. Красив е, красив е. По три снимки ще им штракам. Повече снимки няма да правя. А този Мерцедес може да бъде продаден за... Нека видим. Толкова. 120 хиляди. И миналият май за толкова го продадохме. Само ако мога да го загася, ще бъде супер. Ехо! Нещо пъгнахме. Аз не мога и във Ферарито да се кача. Май ще го продадем без гориво това. Отиваме да спим. Ау, ау, много лошо. Да. Все още работи. То най-вероятно не ми дава, защото е пуснато за продажба. Да ти се не види, трябва да ги оправят тия малки проблеми. Опа, не за 12 000. Еми, офисът е отворен за всички. А днес има и маркет. Нямам достатъчно пари, че бих докарал още едно Ферари. А после като започна и да ги тунинговам, леле, какви пари ще вадя, само... Първи клиент, то жена. Разбира се, каца за Ферарито. Тя е готова да даде 430 000 долара за него. Което е изключително добре. Аз мога преспокойно да кача 30 000 на тази оферта и тя ще се навие. Което значи, че току-що взехме 460 000 долара. Айде! Майко мила! Как скачат парите само! Въй, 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 въй! Още един купувач имаме. За Мерцедеса. 105к. Топ! Даваме му го за 113. И всички сме щастливи, нали така? Аз какво ви казвам? 738 000 долара. Време е да купим най-скъпата кола от маркетплейса. Надявам се да има нещо за 500 000, защото... Пръстите ми сърбят да харча пари. Просто искам да изхарча много пари. А, не! Защо не виждам скъпа кола? Освен тази тук, която е около 300 000. Или 200, колко беше, не помня. 165. На доста добра цена ни я дава реално. Аз ще му предложа за 150 да я взема обаче. Готови сме. Ех. Исках нещо по-скъпо. Като цяло с коли под 100 000 не мисля да се занимавам вече. Давайте това чудо да го караме на... Механикът ни, който е зет обаче. Щом има нужда от ремонт, предполагам има и за боядисване, но... Имам някаква надежда, че... Оу, има и то доста. Ще изкараме 40-50 хиляди печалба. Майстори, аз казах ли ви, че за други няма да работите? Айде, захващай се за работа. 5 хиляди, въй, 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 въй. Доста зле е била. Само не погледнах какви подобрения има по нея. И дали изобщо има. Аз успях да почистя колата преди майстора да е свършил с нея. Знаете ли какво аз направо ще я снимам тук? Ето така. Да видят, че е поправена. Оле. Това е год фотосесия. Оу, тя има инсталирано нитро. Добре. Харесва ми. Ние купихме за 150 и хвърлихме около 7 000 за ремонт. 157 000. Мога да я продам за 280 000. Добре, нека напишем 290. Качваме най-дивите снимки ever. Фиат Абар.
пускаме за продажба. И най-вероятно ще сме с 800 000 след тази продажба. Даже съм почти сигурен. Жалко, че на маркетплейсът нямаше нещо по-скъпо, но с останалите коли наистина само ще си изгубя времето и няма да направя голяма печалба. Сега, единственият проблем за нас остава вдигането на нивата. Като отново ми трябват 2 скил поинта, за да отключа опцията на този мой работник да чисти колите. Които 2 скил поинта направо ще ми излязат през носа. Ля, идва един купувач. 225 000. Това е доста добра цена, бих казал, за парите, които аз съм дал за нея. За 245 000 трябва да си много щастлив. Както и аз, нали? Ха-ха! Айде! 825 000 долара. Затваряме вратите и приключваме с епизода с големи усмивки. Надявам се да сте доволни, ако е така и искате следващият възможно най-скоро. Щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!